За час без вода този следобед остават високите части на Шумен, съобщават от ВИК в града. Причината е профилактика на електропреносната мрежа на Енергопро в района на помпените станции с номера 3 и 5. От водното дружество уточняват, че от 16 до 17 часа е възможно да бъде нарушено водоподаването за високата и най-високата зона в града.